Както видяхме, основният ни гост днес е Ваня Кожухарова. Здравей, Ваня! Добре дошла и много благодарим, че прие поканата ни да ни гостуваш именно на този ден. Или както се казва, здравей! Здравей! Да, развълнувахте ме, посмях се от сърце на себе си. Благодаря. Честит 8 март, хубави момичета! Честит 8 март на всички дами! Честит Тодоров ден! Все хубави празници в едно! Днес случайно видяхме момичетата от козметичен комплекс Букет в твоята видеовизитка. Те са част от твоя живот и може би предлагам да започнем разговор от там. Как се стигна до създаването на комплекс Букет? Изобщо как се зароди тази идея и този интерес за тази занимание в тази сфера? Така. То е дълго. Дълго е, защото Букет, марката Букет, моя Букет, тази година става на 20 години. Много бързо. Дълго е, но е бързо. Значи, общо взето 94-та година с една приятелка и колега, фармацевти двете, решихме, че трябва да се махнем от аптеката и да поемем по различен път и направихме другерия Букет. И така до 2001 година, както знаем, защо се винаги се чудя, защото 2000-та година Букет беше готов. Но имах проблеми с узаконяването всъщност и 2001 стартира вече с екип, с всичко. А как стигнах до там? Една приятелка ме заведе на козметика. Не бях ходила до тогава. И трябваше да чакам реда си. И сме в едно помещение, много хора. Една кушетка, тя прави почистване на лице, слага маска на лицето на клиента, след което четката я сложи в едно бурканче от детски храни с такава утайка. И аз казах, сетих се, че имам бърза работа и трябва да се тръгна. Защото предполагам, там имаше маски и утайки, събрани от доста, от една седмица, примерно, клиенти. И тогава си казах, аз никога няма да отида на козметик, освен ако не се направя салон. И реално, 5 години по-късно, започнах да мисля за салон. Това е много интересно. Аз не съм се замислила наистина, защото аз съм редовен клиент в Букет и всички услуги, които предоставяте там и самата обстановка и самата хигиена, която се спазва в козметичния комплекс, е била винаги на невероятно високо ниво. Еми то за това ли, защото не ходя на други места? Ако се върнеш назад във времето, би ли сменила насоката? Би ли избрала нещо друго да правиш или смяташ, че това ти е точно призванието? Назад не бих се връщала. Не знам какво ще ми се случи за напред. Защото всъщност аз за 20 години няколко пъти съм сменяла нещата, които правя. Нали, от аптеката, другерия, което се е вид търговия, но тя е сложна търговия. В варианта, в който ние имахме другерия с Илияна, там имаше хранителни добавки, биохраните, които в момента стават модерни. Всъщност да, ние имахме един биомагазин с всички полезни храни, с храните за деца, с хубава козметика, виша козметика, пречистена, етерични масла, много екзотични стоки продавахме, Индия, Китай, които тогава се намираха трудно, защото сега има интернет, сега всичко става точно за секунди, а тогава много трудно откривахме вносители изобщо какво има внесено в България. И въпреки това успявахме да имаме един много хубав пълен магазин. През годините ти се е случвало да сменяш и хората от екипа си, но може би сегашният екип е най-забавният, най-веселият. Можеш ли да кажеш същото? Ами с всички екипи, с които съм била, и понеже те се задържат дълго време. Момичетата в магазина, там бяхме 4-5 човека пак. Много беше весело също, хубаво. Слава Богу, пазим прекрасни отношения помежду си. След това в салонът, това ми е трети или четвърти екип, вече, честно казано, малко ми се размиват нещата. С всички хора, с които съм работила, сме имали изключително близки, приятелски отношения в определен етап. И е било така весело, както сега. Сега после нещо се случва. В крайна сметка това сме различни хора, различни характери, различни събития, които са се случвали в града и в страната и са повлиявали на подмяната на хората.
Ние определено сме свидетели на това колко весело и задружен е екипа в Букет, така като всеки път преди предаване ние сме там, а и през седмицата. Предлагам да видим какво казаха момичетата за теб. Нямам търпение. Добре. Ваня! Много те обичам, човек! Знаеш ли, когато ти кажа? Първо ще върна малко време назад. Искам огромно благодарност да изкажа към теб, защото много те обичам. И ти си ми най-скъпия човек на света след моето семейство, естествено. Но въпреки всичко те обичам като мое семейство, защото преди 5 години, когато имах нужда някой да ми подаде ръка, ти беше на среща и ми я подаде. И така вече 5 години заедно вървим ръка за ръка. И се надявам за в бъдеще, не знам още колко години може да ме изтърпиш, но ще ме изтърпиш, защото ме обичаш, естествено. Ще продължаваме все така. Да работим заедно, да творим заедно, да се легавим заедно, да се забавляваме заедно и да въртим дупета заедно. И всякакви такива неща. Но те обичам, бъди си такава каквато си, защото ти си велика. Винаги съм се възхищавала на това, което си, на силата, която имаш. И на любовта, която разпръскваш, на обичта, която даваш към всички нас и на всичко, което си. Бъди такава, каквато си. Обичам те от цялото си сърце. I love you so much, baby! Здравей! След като Мариана каза всичко, за нас остана само да кажем, че понеже е празник на жената и на майката и ние като едно голямо твое семейство и всички твои дъщери, се надяваме от тук нататък да продължаваш да бъдеш наша майка, да бдиш над нас като орлица и всички заедно да продължаваме напред. Следващия, моля. Радомира. По случай 8 март искаме да ти кажем, че освен прекрасен работодател, ти си един страхотен човек. Ние много те обичаме, за теб сме винаги, както и ти зад нас. Преди да се разплачим всички, защото не там сме тръгнали, искам да кажа, че много те обичам, че това, което си създава тук, са... Ох, вече приключих тотално. Това, което е създадено тук от теб, е за нас и за всички клиенти и ние се чувстваме много добре. Чувстваме се като вкъщи, много добре. Знаеш, че дори извън работно време всички сме тук. Даже мислим да се преместим. Да, мислим тук да се преместим, да живеем, но че не искаш да ни купиш походни легла, да? Но ние ще си купим, няма проблем. Обичам те адски много. Както и аз. Всички. Но те обичаме! I love you! Ай, край. Стоп. Дур! Аз сериозно се замислям тези момичета да ги наемем тук при нас. Ваня, това се случва в 8:30 сутринта преди работно време в Букет. Така щях да питам, аз къде съм? Как върви проекта с походните легла? Еми, те искат да им поема разходите, аз знам защо. Да не плащат ток и вода. Шегувам се, разбира се. Това са шегички наши. Всъщност, много ме развълнуваха, но нямаше как да се разплача, защото естествено се разсмях на финала. На нас наистина ни е страхотно заедно. Как се стикова такъв екип? Ми, нищо не се прави на сила. Няма на сила. И като си учим децата да растат, т.е. ги възпитаваме докато растат, когато ги караме на сила, те ни отвръщат по същия начин. Ето тук е така. Нали? Това беше всичките мои дъщери. Всичките мои дъщери, ние си се забавляваме, говорим си глупости, говорим си сериозни неща, защото няма как. Нали, колкото и да е весело, колкото и да изглежда отстрани лекичка нашата работа, тя не е лекичка, тъй като ние сме цял ден с хора. А това е... То се изтощава. Седемте чакри. Не знам кой е казал от всички. Аз бях толкова развълнувана първоначално и аз тръгнах да плача, после обаче се усетя от смях. Да, няма как. Няма как, да. Ама не, и се смеем, и се поплакваме, и се поздъвкваме по някакъв... Абе, точно като в едно семейство. Но казаха, че бдиш на тях като орлица. Аз лично съм свидетел, как предполагам, че ти беше в основата на
90-дневната диета, която преминаха всички, която тотално провързи хората. Аз също се запалих, не за себе си, разбира се, и вдъхнових още хора за тази диета. Аз не съм, значи там просто започнах, дадах пример, може. Да, това е. Добър и то. Да, и те сами, никой не може нищо да направи на сила. Това е, съм се убедила, първо от аз самата знам кога нещата ми се получават, т.е. когато ги правя цялото си сърце и удоволствие. И кога някой се опитва да ми натрапи нещо, нали, няма как да ми се случи. Така. Определено забелязваме, че наистина и приятелството, и работа, и отношението работодател и, да не кажа подчинен, но все пак, при вас успявате да съвместявате всичко. Как успяваш с всичко това да съвместиш и семейството? Успяваш ли, смяташ ли, че успяваш да отделиш достатъчно време за всичко? Така. Много обичам да цитирам една... Така, Господ е събирач. Той събира хората. Нали, ние лутаме, се срещаме с много хора, но се събираме и ограждаме с определени хора. И това не е случайно. Защото... аз нося нещо, което другите го нямат и обратното. Тоест, ние се допълваме. Така е вкъщи, така е на работа. За да живеем заедно, защото аз живея вкъщи с едни хора, там пък живея 10 часа с други хора, ние, всеки носи нещо на другия, дава и балансираме нещата. Вкъщи, какво да кажа, аз имам всъщност един изключително спокоен съпруг. Много добър човек, с който сме толкова много години, че ако децата... определят аза си с майките си до 3 годишна възраст, аз общо взето май 25 години определям аза си с него. Защото толкова много неща са ни се случили заедно и толкова много подкрепа сме си дали един на друг. И така, това е много години екип. Ние сме екип. Имала съм периоди, в които страдах, че нямам време за Петър. После, благодарение на една психоложка напоследък, с която се срещам, поглеждайки ретроспективно времето, разбрах, че всъщност времето, което съм отделяла, е било много качествено. Естествено, няма нищо съвършено, но доволна съм. Спомняш ли си как се запознахте с твоя съпруг? Няма да го разкажа. Разкажи го ли? Не, всъщност няма нищо ненормално във всичко. Бяхме в една обща компания. В обща компания бяхме. Аз по това време бях с друг човек, след години се разделихме и просто пак Господ, както казах, е събирач, не се срещнаха пътищата. Като преди това, тогавашният ми приятел каза, трябва да занесеш, аз имах много голяма колекция от плочи, понеже баща ми работеше в чужбина, съответно ние имахме валута, това е за младите хора, които не знаят какво означава да нямаш възможност да слушаш музика и да се добереш до качествен звук. Имах плоча и той ме помоля да занеса на неговия приятел колекцията от музика. И всъщност това беше първата ни по-дълга среща. И този приятел беше всъщност Румен. Да, да. Много интересно. Колко интересни неща. Аз също познавам Ваня от толкова много години. Оттам нататък всъщност той е човека, който ме води през музиката. Аз, например, не помня имена на изпълнители, на групи, години. А той това му е, не знам, има уникална памет за тия неща. Малко думички и за Петър. Какво дете е той? Той вече не е дете, да? Петър. Петър е камъче. Той е... Петър е роден на Хелоуин. Ако мога така да обясня какво означава това, в него е всичко. И цветен, и шарен, и той е добър. Добър е. И мисля, че ще успеем да изградим в него добър характер. Тоест, не знам какво ще успеем. Каквото има да му се случва, ние го учим на хубави неща, на хубава музика, да изисква от себе си, да бъде отговорен. Такива работи. И след толкова много приказки, време е да видим хората, за които говорихме до сега. Нека да видим Румен и Петър. С Ваня се познаваме от миналия век и от края на миналия век. И някъде от тогава реших и, че тя ще бъде човекът, който ще бъде с мен. Майка ми е добър човек, най-добре ми приятел, може би. Винаги е забавна и... не знам... забавна и най-вече винаги се държи добре с всички.
щастлива е, усмихната и всички такива добри неща. Много неща не знаят хората за нея, обаче така като се мисля, може би баща й го е казал най-точно. Това беше по повод, когато тя учеше във Варна и като се връщаше в къщи. И когато се върнеше, той казва, спирайте телевизора и радиото, защото Ваня се прибра. Прекарвате ли време заедно? Намирате ли време за себе си и какво правите тогава? Ами най-често не, най-често вкъщи прекарваме време заедно, защото просто тя има много работа и да, това е най-главният проблем, че ми прекарваме много време заедно. Бих искал да й кажа какво е тя за мен, защото както тя е част от мен, така и аз съм част от нея. Или като гледам Петър, всъщност ние сме три части от едно цяло. Кого я досваш по-лесно? И мама, защото тя, не знам, по-лесно се ядосва и обаче пък за сметка на ти по-бързо минава. Не можем един без друг. Какво искаш да правите заедно, ако би имала повече време? Бих искал повече почивки и разни пикници и такива забавления. Много пожелавам ти да си все така усмихната, червенокоса и щастлива, да, това е. Мен, обичанта. Милички, много се притесняваше и Румен до известна степен се притесняваше, но веднага откликнаха. Аз съм изненадана. Да. Много им благодаря. Много хубави. Много истински неща, всъщност казаха и простички. Много ми хареса това, което Румен каза. Ние сме три части. От едно цяло. Наистина е така. Аз днес с една клиентка се говорихме и сега си спомних какво говорих. Без да знам какво ще ми се случва тук. Просто разговора беше такъв. Говорихме се за нещата, които не дразнят съпрузите ни. Всъщност. Нали? Колко е дребно и глупаво да... Хората губят време в глупости. Някакви неща, че това е насам, а не насам и други такива. И аз си обясних, че всъщност попитах я, дали се е случвало да е някъде сама, да види нещо и да й се доплаче, че не може да го сподели с мъжа си. На мен ми се е случвало. И случвало ми се да гледам театър, както и на него. И после пак да отидем заедно, защото ни е важно да го изгледам заедно. Ето това е всъщност третия част от едното, нали? С Петър имам пък другите отношения. Е такова ни е на нас. А тази връзка е, как да кажа, умишлено създадена с годините, отработвана или не така се от самото начало? Няма как на сила да стават нещата. Как може на сила да направиш нещо такова? Напасване на характер или може би... Ами... Как да го кажа? Не знам. Или спойката е такава от самото начало? Да, ние имахме късмета да пораснем заедно. Айде така да го кажа. Тъй като много отрано сме заедно и всъщност изградихме си ценностната система заедно. Обичаме една и съща музика. Храната, която предпочитаме е много еднаква. Тоест, това е. И не ни е скучно все още. Обсъдихме семейството, обсъдихме екипа. Време е да поговорим малко и за приятелите. Какви качества трябва да притежаваш, за да бъдеш приятел на Ваня Кожухарова? Никога пък не съм се замисля. Сега трябва да се помисля какви качества имат приятелите ми. Добре, всички са много забавни. Не се изкучая с тях. Пеят, танцуват, смеят се, на дребни неща се радват. И са съпричастни. Какво харесваш в тях? Ето тези неща, всъщност. Имам различни приятели през годините и те се сменяха. Нали, едни заминаваха за чужбина, други нови се появяваха. Покрай ретро създавахме една прекрасна група млади приятели. Нали, доста по-млади от нас. Което е страхотно, защото всъщност ние има какво да научим от... Много е хубаво. И ние се липсваме. Може да не се чуваме често, но винаги започваме от там, където сме свършили. Така и с тия, които са надалече в чужбина, така и с тези, които са тук.
Няколко пъти споменаваш чужбина, предлагам сега да те срещнем с една приятелка от там. Нека да видим какво видео записахме за теб. Ваня е един много енергичен и позитивен човек. Представям си как влиза в стая пълна с хора, скучаещи, измъчени, тъжни. И само след 15 минути в нейно присъствие те говорят весело, готови са да танцуват. Такъв човек е Ваня. Те не само, че притежава огромна позитивна енергия, но и има способността да заразява останалите с нея, да им предава своя позитивизъм. А също така нещо, от което много и се възхищавам, тя е много безстрашен човек. Знам случаи, в които и се е налагал да се изправи срещу хора и обстоятелства, при които всеки нормален човек може би се дръпнал, би се оплашил, би избягал. Когато тя обаче вярва, че нещо е правилно и че трябва да бъде направено по този начин, тя успява да защити мнението си, да постигне това, което иска. Освен това, Ваня е с много поетична душа, звездоброец. Ако се разровя, сигурно ще намеря вкъщи все още написани на ръка от нея стихове, но откъснат лист от тетрадка от времето, в което бяхме в гимназията. Също някъде от това време един от любимите ми спомени с нея беше 1986 година и Халеевата комета се беше приближила до Земята. Много рано, една сутрин в 3, беше още тъмно, група съученици се катерихме по покрива на блока, в който тя и още един наш съученик живееха. В опит да видим Халеевата комета не успяхме. Решихме да се качим по-нависоко и така почти на бегом изкачихме стълбите до паметника, където един добър човек ни даде да погледнем през телескопа, който той беше занесъл там. И така видяхме Халеевата комета, една тънка сребърна нишка. Това, което пожелавам на Ваня, а пък и на себе си, е да дочакаме следващото приближаване на Халеевата комета до Земята. Това ще се случи 2061 година. Непременно да я посрещнем на платото край Шумен и да изкачим на бегом стъпалата до паметника. Обичам те, Ваня. 2060. Това е другият човек, за който говорих днес. Не знам как станаха тия работи. Няма нищо случайно. Да. Маца ми е... Петър Румен ме разреваха, но тя ме разреваха. Къде е тя? Тя е в Щатите. След 5 години не сме се виждали. А това ми е една от звездичките. Аз имам такива няколко. Звездички. Тя ми е такава звездичка. Една Стевка имам звездичка в Холандия. Финландия, пардон. В Сицилия Биляна ми е другата звездичка. Другата ми звездичка е Рени в Лондон. Те за мен такива душици хубави. Рени в Лондон всъщност съдейства. Цялото съзвездие сте на мен. Всъщност, когато подготвяхме предаването, всеки един от приятелите, всеки един от близките хора, с които се свързахме, всеки каза и този. И всъщност ние се замислихме, че ако наистина трябва да отразим всичко на нас, няма да ни стигне час, че даже и... Цял ден. И може би всъщност, и да, цял ден. Мариана сме от 5-ти клас заедно. Да, разбрах, че сте от училище заедно. От 5-ти клас. Тя идваше в нашето училище английски да учи. Там някъде се харесахме, после се случи така, че бяхме в един клас. И така, много мога така от ученическите приятелства, това ми е най-силната връзка, категорично. И в този момент много се радвам, че не ти записахме видео с баща ти, защото ми с него се видяхме през тази седмица, защото сълзите тук нямаше да спрат. Аз съм романтично ревлива по принцип. Плача само когато ми е хубаво. Но когато се запознахме с този човек, просто видяхме теб в него. Той ти предава най-сърдечни поздрави. Той не посмя да застане пред камера? Ли? Той не посмя, но успяхме да си поговорим с него и да ни даде така малко информация за тебе. Той ни каза нещо много интересно, че имало период, в който си искала да бъдеш лекар. Да, това беше отдавна.
и зъботехник беше. Не, това е, значи, когато връщаме се в гимназия. Нали, сега се кандидатства по един начин, по наше време по друг начин. Аз съм вече влюбена в Румен. Нали, това е много важен момент. Той е студент по медицина във Варна. Съответно, аз няма друго място на света, в което мога да уча да уча освен медицина във Варна. То, нали, то е логично в такава насока, защото баща ми е стоматолог. И това е говорено явно вкъщи. И съответно, аз кандидатствам тогава за едно място по 300 човека, не ми стигат там разни работи, не влизам. И от тук трябва да се прехвърля оценката в друг институт във Варна, разбира се. И това беше. И така станах всъщност фармацевт. И тогава се колебаях за ботехника или и татко каза фармация. И понеже говорим за баща ти, той обеща да гледа предаването, какво би искала да му кажеш сега чрез нас? Нашите отношения са много различни. Как да кажа, не знам. Това е, може би, най-специалният човек в живота ми, който както иска да ме разбира. Той наистина на много неща ме е научил, много пример ми е показал. Много любов ми е дал по неговия си начин. В началото с годините започнахме да си ги говорим тези неща. Осъзнах колко съм безпомощна без него съвсем наскоро. Слава Богу, всичко се размина, но това е татко за мен. Направихме го този път по обратния начин. Вместо той да запише за нея, тя за него. За него. И всъщност той е обединителя в нашето семейство. Всички се въртим около татко. И не за да го обгръжваме, защото той нас обгръжва. Което е много странно, между другото. Си, да. Принцип, жената е стълба на семейството. Майка ми е различна. Характер е различен просто. Докато той е даващ. И винаги е давал на всички. Той винаги се е движил с много хора, компании, харесван и от мъже, и от жени. Въобще... Ти приличаш на него. Точно това щях да кажа. Ето да. На кого прилича Ваня. И така. Ти обгрижваш, даваш, раздаваш. И може би да, най-вероятно е така. И затова са ми важни и много ценни съвети, които да се дават. Трябва да се научи. Даваш, раздаваш и да. Тя дава и раздава. И не случайно сме приготвили тук в миналото предаване. Всъщност зададохме един въпрос за клиентите на Букет и за нашите зрители. И тук са всички имена на всички правилно отговорили. Къде се намира козметичен комплекс? Да, адреса. Букет. Какъв е адреса? Нека да дадем верния отговор. Адреса е град Шумен, улица Велики Преслав, номер 5. Комплекс Букет. Така, хубава е наградата, според мен. Чудесна. Наградата може да се използва дамата в продължение на 2 месеца. Тя е гел-лак, маникюр с гел-лак, прическа и грим. По всякакъв повод. Името е Райна Антонова. Честито 8 март, Райна Антонова. За дни за празника няма да успеете да използвате тази награда, но когато ви е удобно, когато имате повод, а и без повод, сте добре дошла при нас. Какво трябва да направи Райна? Просто ще напишем името и ще отбележим какво получава като ваучер. Не, ето този ваучер, който да. Дени държи в ръцете си. Ваня, финално послание. Пожелание или каквото искаш, финални думи. Беше ли различен този половин час? Много ми беше различно. Всъщност аз в живота с толкова внимание наведнъж, сякаш не съм получавала. Така да го усетя. Физически чак го усетих. Разплакахте ме. Това е едно. Второ, страшно ме развълнуваха и момичетата, и Румен и Петър, и Мариана, и Рени, и татко, и вие. И ви благодаря за съвместната работа. Много различно. Много ви благодаря. Имам да мисля. И понеже така не иска, нали ми идват едни думички. И се сещам за една хавайска техника, която обяснявам на малко хора. Просто когато усетя, че някой има нужда да я знае. Тази хавайска техника всъщност повдига духа ни и ни подобрява вибрациите. Той прави ни по-добри. Обичам те, към себе се го казваме. Обичам ви към всички. Благодаря и прощавам. Всеки да помисли силата на тези думи. И когато ги казваме по този начин, те наистина са страхотни и помагат на целия свят.
Много ти благодарим за това гостуване. Обичам ви, обичам ви, две да ви обичам. Yes. Всички обичам, момичето от букет, обичам ви. На мен, и себе си обичам. Да, това 13-то нефатално предаване, точно на 8 март, се оказа, че може би това е най-интересният ми и да използвам за пореден път тази дума, която много често използваме, но зареждащ. 8 март. И за мен гостуване, което замисляне. Да. Още един такъв разговор, който ще ви замисли сме ви и подготвили сега. През седмицата в Юра Био Бутик бяха домакини на дискусия психоанализа за родителите. Светлана Петрова от Варна гостува в Аюра Био Бутик. За отношенията между родители и деца, вижте сега.